съм българче! Аз съм българче и силна майка мене е родила. Слухости блага обилна, да родината ми. Аз съм българче и обичам нашите планини. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободно, в край свободен аз живея. Всичко българско и родно, любата, че и милея. Аз съм българче и раснах в дни велики славни време. Син съм на земята и красна, син съм на юнашко племе. Лето аз направих свитък с кирилица, българското знаме, на което си имате с глаголица и буквата Ят. Здравейте! Аз пък си направих българско знаме. Здравейте! Аз направих роза и поляна и буквата Ят и един извън. Здравейте, казвам се Кристиян. Написал съм глаголицата, тук има Ят и съм си написал името с глаголица.